Просто стоят хващам ги с трима с карна рута, нали, дърпам ги към мен и просто почвам един по един да ги удрям с това, с хард стил прока. И просто пляс, умира първия, пляс, умира втория, пляс, умира третия. Yummy. О, не. Ужас. Nice. О, най-сетне, брат. GG's. Колко GG. опта? Complete 30 demon difficulty levels. 30 Ain't демон. no way. Извинявай. 1337. Nice.